Хо-хо-хо! Здравейте, мили деца! Довиждане! Аз знам къде да те намеря. Ти живееш в град Бургас. Не ми се смей, че забравих какво да казвам сега. Никой не се смей. Чакай, човек. Не мога да се концентрирам. Чакай. Дай му Еленче. Нямаме време. Дай му го Еленче. Тук драп. Затваряш книгата и кажеш, а сега нека проверим. Да. Давай пак. Хо-хо-хо! Весели празници! Айде пак. И забравих името.